да. О, та така. Аз съм ухапана, видях тази па. Ти си ухапана, ще страдам аз малко, ще поема част от функциите ти. Да, поеми. Да. Горкото котен, само да кажеш, не беше виновно, аз без да искам. Тя е проявила леко така, не е насилие, да, ама така го е метнала и без да искам, да. Да, пак да поговорим за нещо наистина прекрасно. Да, да поговорим за музиката, макар и в един недиректен вариант. Ина Чочева ни среща с Максим Ешкенази. Той ни говори за правилните неща, правилните постъпки, за късмета в живота и за разни други неща, които всеки един диригент би трябвало да знае от първо лице. Как прозвуча? Много съм щастлива на тази специална среща с Максим Ешкенази в кухнята на Hell's Kitchen. Хареса ли ти менюто? Беше много хубаво, не много голямо и лесно за избиране. Имаше късмет да дойдат поръчките, не винаги се получава. Бързо дойдоха нашите, даже по-бързо от средностатистическия ресторант. Казвам ти, че имаш късмет. Чувстваш ли се късметлия в живота? Днеска да. Като цяло? И не винаги, но в повечето случаи да. Да ни кажеш какво ти предстои професионален план. На 31 май имаме с Мила Георгиева и Класик FM концерт, който идва. Трябва ли човек да прави правилните неща или е по-важно да прави нещата правилно? Според мен трябва да правиш правилните неща правилно. Тогава е най-добре се получават нещата. Ако трябва да избера от двете, по-добре да избера правилното нещо. Ти самият винаги правилните неща ли се опитваш да правиш или някой път обичаш да нарушиш закона? Закона не нарушавам, моля ви се. Но не съм най-доброто дете, нали? Лошо момче съм в някои случаи. В кухнята да питам ли колко си добър? Не съм много зле, мога да правя пържени яйца, два вида бъркани и на очи. И мога да ги посоля и да им сложа черен пипер. Те си станаха 4 вече госби. 4 госби, как звучи прекрасно. За теб доколко е важно една жена да умее да готви? Никакво значение няма това за мен, защото и аз обичам да правя неща или да поне да ги купувам. А намирам, че едни от най-голямото удоволствие ми е заедно, като правим някои неща. Има нещо много, много секси. В разпределянето на задачите не или са? Заедно да сме, да направим госпата. Ти самият обичаш ли да се променяш и да се превъзпитаваш? Аз точно обратното, не че аз го искам тая промена, тя става, живота ми я налага непрестанно и безкомпромисно и безжалостно ме променя непрекъснато. Ако имаше едно нещо, което можеш да промениш в света, какво би било то? Защото сме в шоу, което се с готвене, бих нахранил света. 1 милиард хора си лягат недояли. Ние, нали, казваме, о, България е много зле и това. 1 милиард хора се прибират вкъщи или нямат къщи и нямат какво да се наядат. Или няма чиста вода, което е още по-фаталното. Да. Ето, аз обаче, като се върнем малко, не на финала на разговора, който е наистина сериозни теми, но когато ставаше въпрос за уменията му в кухнята и каза, че може само две госби да прави, пържени и бъркани яйца, аз съм малко повече от него. Аз мога и варени да правя и такива. Можеш. И варени да правя такива, просто, което да. Вече наистина си е съвсем... Си е виртуоз, да. Почти виртуоз. Виртуоз на яйцата. Да. Яйчен виртуоз, но пък, аз не знам, тук си говорихме, ако беше така, че любовта на мъжа трябва да мине през корема... Аз... И ти като него мислиш, не мислиш, аз че е не мисля, важно. Че е толкова важно, въпреки че Илиян като ми говори, с каква любов ми говори Илиян, вика, а тя Пипи ми е направила пълнени чушки. Да. И пък, а тя за пълнени Пипи чушки е не съм само за гювечни лъжи тук от сумати. Това не лъжи за тази гювеч, не, аз също мисля хора, че... Изобщо не ви лъжа и ще ви го докажа утре. Поне да го беше снимал. Ема той вече напротив, днес ще се сготви за утре. А, добре, да го носеш. Ще накараш бременната си жена да сготви гювеч за нас. Не да съм луд. Ти си точно това, което казва, Юли, че любовта на мъжа може да не минава през корема, но за мен готвенето е един ритуал, който показва грижа и отношение. Защото както на теб Иво, като иска да те погали, така и ти прави едни пълнени чушки. Нали?
тук не е въпросът какво ще ядеш. Тук е въпросът така да има... И от грижа и отношение, сега грижа и за целия панел. Не, ами... те е срам. Не, аз не мога да отрека, вместо да пишеш книги. Да си... Той пише... Да, ето и Анди. Аз мисля, че няма една от най-секси гледките. Аз съм на това мнение. Е, мъж да готви. Даш, о, тука, мъж, тука, никакъв начин не може много да бъде секси. Добре. И ако... Айде, мен би ми харесал много, Юлия. Абсолютно не си прав. Скоро ни гостуваше... преди няколко дни манекенката... Манекенката, която снима с Башар Ахал. А, да, така, вчера е Райна, да? А, Райна, точно така Райна, извинявам се, че не се сетих името веднага. Снима добре звучи. Която, да. Така, която обясняваше как тя няма да води кулинарно предаване, защото съвсем друго е да гледа как се храни мъж. Между другото, аз съм съгласна с нея. Когато наблюдавам, нали, жените също така изискано взимат, опитват, но аз имам усещането, че когато гледам един мъж как се храни, той някакси по друг начин оценява вкусовите качества на храната. Добре, си мога ли да много си изглязвам? Аз като гледам Юли как се храни, аз за това, когато сме някъде заедно, аз само дегустирам храната и я подарявам на Юли. Редовно защото му подаряш. Се храни по невероятно... Аз не ще те гледам само как се храни. Да, си имам снимка с Юли как се храни, ти знаеш. Да, и вие пак хората да бъдете елегантни. Ех, това е Юли, храно хранене голямо нещо. Представи си обаче главата у Иречек, Алеко Константинов Байганьо. И Байганьо, който е заградил с две ръце супата, надробил е вътре по парата, след което е подлюти така, защото обикновен човек би умрял. Сещам нали? Се, Юли. И сипа половината супа на покривката и каза, Байган... ох, извинете, изцапах ви бухчата. Тръгна да връща с ложица това нещо. Вярно е. Ищите му сме на чинията, той загражда. Защо казва, трябва да гледа Байганьо? Да, ама нали ние сега се отдалечаваме от Ганьо. Ганьо е контрапункт на съвременния мъж. Абе, отдалечаваме се, ама... Отдалечаваме се, ти не си Ганьо. Няма и да разберете, ако... Аз да ви кажа. Така, може ли сега? Добре. Много ми харесва мъж в кухнята, който той... Моя, например, рови в хладилника и така вече е тъжен. Ама обръща се към мен и казва, ама нищо ли няма? И аз да му кажа, вече съм поръчала. Така вече... Мъж в кухнята и после изведнъж тая усмивка, която ме е на лицето. На мен ми се иска Илян да готви повече вкъщи сега. Една, за мусаката не мога да кажа правилния. Една мусака да може да я прави. Според мен готви, сега е... готви, готви. Аз съм се споделял, че... На здраве. На здраве. За мен наистина храната показва отношение към живота и аз самия не... Ако съм сам вкъщи и ще се храня сам, това ми е най-омразното нещо. За мен е, яденето е социален процес, трябва да има табиет, трябва да има отношение. Ако ще ям сам, ще намажа една филия или ще изпека една замръзена пица или нещо такова. Виж, когато ще идват приятели на гости, на мен ми доставя удоволствие. Може да не завърта цялата манджа, ма нещо да нарежа, да такова. Тогава има друго. Но тук пак говорим за добавената стойност към готвенето. И да се върнем малко на Максим Ашкенази и срещата си на Чочева. Ма той е само повод за нашата размисъл. Ма така е. И той говори за късмет. За мен, знаете ли какво е късмет? Да отидеш в Hell's Kitchen и бързо да ти дойде поръчката. Това си е късмет. Това е късмет. Ама ни трябва да ходим другата седмица. Ще видим какво ще. Но наред с късмета, имаше и една такава друга любопитна тема, която мисля, че не сме разисквали. Дали трябва да се правят правилните неща или трябва да се правят нещата правилно? Аз съм за нещата правилно. Ама, Кала, аз не. Знаеш ли, не, това е много опасно. Защото правилно може да се извърши едно много лошо нещо. Може убийство да се извърши. Перфектно убийство. Вижте сега, това има нещата. Криси, нещата не са само в сферата на закона. В живота има много неща. И като говорим за, ето, до сега говорим за хапване, за кухня, с порция риба е правилно да изпиеш чаша бяло вино. Аз с удоволствие бих изпила чаша. Да. Червено вино по правилния начин, в хубава чаша, да. С готино настроение. Така това че, е така, така излизаш извън закона, предпочитам правилно. Ама първата мисъл е, че ти можеш да правиш правилно ужасно лоши неща и има виртуози в това отношение. Да, в смисъл за политика да не говорим. Не за политика. Аз не говоря за политика. Говоря за кражби, за бандити. Ема Крис има пък тези виртуози дават материал за филми. Не са политиците. Едно от правилните неща, докато сме на ресторантерска тема, е менюто да е малко.
Той това коментираше. Да, да, в България не става. Да, почти няма къде да има. Аз много харесвам картата да е една, максимум две страници, да, без снимки, и без картинки. В България е като речник. Според мен за всеки правилното е различно, точно както Гала даде пример на здраве. Да. Според мен правилното също като истината е много абстрактно понятие и за всеки абсолютно по различен начин го възприема. Така че кое е правилно за теб, може правилното да е риба с червено вино, за друг правилното да е... Не, правилното за нея вкусно е така. Тя знае кое е правилното, примерно, но за нея е по-вкусно. Тези ограждения, които се слага кое е правилно, кое не, кое е истина и кое не, са рамки, които не винаги. Аз мисля, че това не са ограждения. Ако излезем от това, тук, примерно, меню и така нататък, във всяко общество има правила, има морал и е ясно кое е правилно и кое е неправилно. Не живеем в някакъв хаотичен свят. Тази тема много хубаво завърши интервюто. Когато той каза, ако можеш едно нещо да направиш, би било да нахрана хората. Четах една интересна статистика, че ако имаш какво да ядеш, имаш питейна вода, имаш покрив над главата си, ти си по-богат от 85% от световното население. 85. Време, че живеем луксозно. Сериозно ти казвам. И тъй като аз много харесвам Джон Оливър... Това е изключително много, ама не знам такава статистика, че е Илия. Много харесвам Джон Оливър, един американски телевизионен водещ. И той имаше интересна тема за изхвърлянето на храна. И реално в щатите, той говори, около 30% от храната се изхвърля. В смисъл се произвежда и просто се изхвърля. Въпросът е да има по-малко бедни хора, а не дали изхвърляме или не изхвърляме храната. Между другото, когато разбрах, че са се събрали 800 милиона за катедралата, си задавеш. Вече милиард, смятайте хора. Колко хора гладуват? И не можах да не си задам този въпрос. Как тези богати хора намериха пари за тази катедрала? 1 милиард ще нахрани повече от половината свят, може би. В смисъл, ще нахрани много хора, които умират. Не е важно да... Защо да не се нахранят бедните хора, примерно? Не е важно да нахраниш човека. Не е важно да нахраниш човека, а да го научиш начина, по който сам ще го прави. Точно така. Защото ти можеш да го нахраниш за месец, за седмица, за два, а после... Трябва да се възстанови и тази катедрала. Защо да поставяме едното на другото. Аз съм... Не е нужно да го противопоставяме. Права си, ако тези хора мислят и за това, но... Ставям, просто се задавам въпроса, защо след като някои хора имат такава могъща сила, не го правят... Абсолютно прав. Не е въпроса да ги нахраниш за там един месец. Ами да ги научат, защото имат материалната възможност. Ами трудно е понякога. Изисква се години. И самия човек трябва да положи работа. География, политика, много неща. Изключително е сложно. Според мен то не е или. И е по-скоро въпрос на това, кое е ценно за теб. Да, ако ти си човека, който ще се захване с някаква кауза, ти избираш това, което е близко до твоето съзнание и което е близко до твоята култура, вероятно, или твоите виждания за света. Просто имаме ресурса, казвам. Този ресурс съществува, но не се дава за тази насока. И за другите неща. Защото Юли ти обясни, че това е временно нерешение на въпроса. Аз много се радвам, че събраните средства. И много бих се радвала да събираме и за наши паметници на културата, защото много от тях имат нужда.